Ако се чудите, някои могат да ме знаят. Аз се казвам Мерт. Не знам, просто реших да се кръста. Името да ми се казва Good Morning, означава добро утро. Примерно сутрин, гледате видеята, някъде след една седмица ще го променим, защото просто така ми казват YouTube и се надяваме никога да не ни баннат. Да се надяваме, ще качваме все по-яки видеа и по-яки. Ще качваме избухнали видеа, нормални и ще играем с примерно няколко приятели. На вас видеята ще ви харесат, те са по 10, 15, 20 минутки. Най-дългото ви ще бъде стрим